И здравейте хора, аз съм Кука Мастър и днес ще играем Clash of Clans, епизод 4. Знаете го нашето кралство. Преди малко бях влизал и да видим какво са направили с тези 70 барбериана и тези гиганти. Вижте, право гигантите направихме на кайма. Барберианите няма проблем с тях. Така. Джан бомбата, мисля, че е тук. Как е? Да. Няма проблем с барберианите, те са много. Но Wizard Tower, Mortar ги гътат. Така, Archer Tower и направо. Няма да дадем да ми бият. Това е Friendly Challenge. Да си сменя езика на играта и ще дойде. И се връщаме. Тук се апгрейдвам еликсир колектора, мината и пак мината. Ще трябва това да апдейтвам, но първо стените ще трябва. Тези са ефтини, мисля, че ефтини. Тези скъпи не са. Са ти. Много малко. Да събирам, мислех за тази. 2 милиона. Не е толкова. Да. Така много дървета трябва да ги махам и тях. Апдейтвам Gold Storage. Да апдейтвам еликсирите, колектори, мината. Всичко. И после ще апгрейдваме това. Тук приключим с гигантите и събера пари. Сега какво? Може би ще атакуваме някой. Няма армия. Бих ли се? Ето ни е нашата армия. Трейн. Това беше нашата армия. Те колко минути се прави? 39 минути. Да. Така, сега може по направим така и няма ли да видим? Не го имаме бърбер. Той е готов на тяка някъде ще ми намеря място. Трябва да се направя нова база. Не знам. Сега. Това не ми трябва. И не знам какво ще е базата. Понеже не мога много да умея прави бази. Но сега. Пет такива бомби. Така. Вау. Така. Не знам какво правя и аз. Вече клипа 3 минути. Който ли пада тук, ще умре на миг. Така, балон ето тук. И вижте какъв капан се получи. Голям. Няма друго повече. Колко още няма? 3. Защо 3? Аз след нещо ли? Да, ето ни теките. Сега. Аз на 2, 3, 4, 5, 6. Съм ги объркал бройката. Да, всичко става бавно, по-бавно. Трябва да го апдейтвам, защото като почна да се апгрейдвам това и това, ако ги пусна едновременно, не мога да си правя магиотници и балони. Ако под балоните не ми трябват толкова. Не мога да ги апдейтвам. Ето колко ще станат. По-скъпи с еликсир, да. Няма ли някаква армия? Почти никаква армия. Нямаме. Да, тази база я видях от интернет.
друго. После мордър, че трябва да идва бомбите. Този не можем да вдигне, понеже не трябва Том Хол 8. Тази можем. Джайант бомбата не можем. Но мога Спринг Трап, понеже имам пари за това нещо. Искам да видя на 8 това малко, да, това малко на 9 ли? Да. Всеки път, когато се вградите тоха, ще ви дава по 50 това гради. Един еликсир сторич, Ghost Storage, един Archer Tower, 50 огради, един Wizard Tower, един Mortar, една Тасла, един Dark Collector, да. Една Dark барака, това му забравих името. Dark Spell, един Bomb Tower, два Spring Trap, една Giant бомба, два, как се казахте ви, Air бомба, две Air бомба и Seeking да. Seeking Air Mine и Skeleton Trap, мисля, че беше. Ето го Skeleton Trap. Не го изглеждат скелети. Имам такова, да. Много дървета, всичко има много. Сега ще покажа един бък. Сега да изчистим рая. Не, така. Както да е. Така, чакай. Виждате ли ето това по средата? Това е средата на... Чуете тонхала тук, това е така средно. И примерно вземем вземем едно урадие. Слагате го ето така. С другата ръка като фотомод и урадието ви става невидимо. Нещо не ми става да си го места. Така. Да си го места. Сега. Но трябва да държите. Не ми да. Чака и не. Чака. Махна от тук. И ето, че ме каня върху тонхала. И нека не ще знаем по каква причина. Да. И това мисля, че да е за епизода. Мисля да ви хареса. И не забравяйте да се абонирате за мен. И до скоро.